Здравейте, уважаеми зрители! Предаването във времето има предимството да съхранява миналото, да използва архива и да отбелязва и да напомня за личности и събития, които са част от българската история, част от българската култура. Особено, когато става дума за един човек за 100 години направил колкото за 3 живота. Говоря за Анжел Вагенщайн. За човека, който през целия си живот воюва за идеалите си, написа световна литература, създаде филми и през целия си живот се бореше за социална справедливост. Това му беше сякаш мотива. С него в архива си имам 3 едночасови разговора. Последователно ще ги излъчим, ще ви припомним Анжел Вагенщайн, борбите му в живота, отношението му към света, към войната, към хората, книгите му, наградите му, филмите му и най-важното, което казах, социалната справедливост като едно кредо за целия му живот. Днес, 9 септември. Дълги години тази дата беше празник за голяма част от българите. За всички българи, бих казал. Затова, нека е честит този празник на тези, които свързват тази дата с младостта си. На тези, които свързват тази дата с живота си, с идеалите, които са имали, а и продължават да ги имат. За другите, нека бъдем толерантни. Нека бъдем толерантни към спомена, към идеала, с уважение към човека срещу нас, с уважение към собствената история на България, с уважение към паметниците, които имаме. И понеже казах паметниците, тези паметници превърнали се в драма за няколко поколения, искаме се да започнем днешната среща на 9 септември с едно припомняне на съдбата на паметниците. За моето поколение го е казал много добре Илко Дундаков във филма си «Долината на соцреализма». Филм, награден в Германия и показан в България само по телевизия 7 дни. Родил съм се малко преди да пристигне социализма в България. От капитализма съм успял да получа една привилегия. Да бъда кръстен в църква. Но социализма не ме научи да се кръстя. Учиха ме да вярвам в позлатените бюстове на Ленин, Сталин и Димитров. По-късно, като пионерче, стоях мирно на пост пред тези бюстове, за които детската ми душа бе повярвала, че са вечно живи. После събориха Сталин, събориха и бюстовете му. Вярата обаче, в която ме възпитаваха, трябваше да остане. Така и пораснах. Не с вярата в Господа, а с вярата в бюстовете и паметниците на една система, която изглеждаше вечна. Днес искаме да погребем тези паметници. Но можем ли да погребем изминалите 45 социалистически години? Годините на моето поколение. Поколението, на което смениха вярата в Господа с вяра в партията. Паметниците са огледалото, в което се оглежда времето, в което сме живели. Да ги унищожим, значи да заличим спомена за комунизма. Споменът за соцреализма. Втълпеното ни най-истинско изкуство на света. Нима не е добра идеята да се създаде някъде под открито небе нещо като долината на социалистическия реализъм. Ще съберем там всички паметници. На нас да напомнят, а бъдещите поколения да се получават от тях. Да, но няма пари. И докато ги чакаме, кой знае откъде, предлагам ти, уважаеми зрителю, да се върнем назад във времето в тези 45 години. Да се върнем чрез нашия филмов разказ в долината на соцреализма. 45 години тя беше реалност, а сега ще я наречем въображаемата долина. Такава, каквато искаме да я запазим за бъдещите поколения. Добър вечер и добре дошъл в студиото на Анжел Вагенщайн. Добър вечер. Припомниха ни кадрите на Илко Дундаков, паметниците, припомниха днешната дата. Какво е за тебе 9 септември?
Ами на този ден аз излязох от затвора със смъртна присъда. Даже не знам дали ми е отменена с някакъв документ. Така че 9 септември започва моят нов живот. Така да се каже, живота на соцреализма. Съдбовна дата. За мен, аз да. Имам копия от присъдата. Ще помоля камерата да я покаже. Присъда 571 в името на Негово Величество Симеон II, цар на българите. Присъда, която признава Анжел Вагенщайн заедно с още петима да. Обвиняеми за виновен и го осъжда на смърт. Присъда, в която е записано, че си бил хванат с 8 пакетчета по 250 грама памук, пакетчета урицидин, една кутийка лейкопласт, едно пакетче антедрон и две турби памучни, в които са поставени пакетчетата с памук. За къде бяха тези материали и лекарства? И това не беше моето първо принасене на лекарство. За първи път принесох лекарства, памук и пеленки за евреите, които бяха депортирани от Беломорието и бяха настанени около 10 дни в Горна Джумая, Благоевград, преди да бъдат отправени завинаги в Треблинка. Те молиха за лекарства, за аспирин, за хинин, за пеленки, за бебетата, така че и тогава пренесох на няколко пъти. Тези лекарства бяха за еврейските лагери, но не стигнаха до там, стигнаха до полицията. Беше забранено да се помага на лагерници. А твоята съпруга и тя има присъда? Да, 15 години. Нейната за какво беше? Антифашистка. Няма никакво обвинение нито към мене, нито към нея. Нито за убийство, нито за упражнен терор. 15 години за антифашизъм. Считаше се противодържавна антифашистската дейност. Някои сега казват, че наченки на фашизъм и фашизъм в България не е имало. Еми, имат много здраве от мене. Това мога да им кажа. Имаме кадри от документален филмов преглед. Нека ги видим. Като гост на младежката организация Бранник, водачът на германската младеж и председател на Съюза на европейската младеж, господин Артур Аксман. На летище Божурище господин Аксман е посрещнат от главния ръководител на Бранник, много официални лица и представителни групи от Хитлеровата младеж и Бранник. Същия ден министър-председателят господин професор Филов прие господин Аксман и води с него сърдечен разговор. През време на своята обиколка из провинцията господин Аксман е посрещан най-възторжено във всички посетени градове и села. Водачът на германската младеж върху едно от прочутите пловдивски тепета. Пред гостите се разстила хубавата втора столица на България. Парад на германската и българска младеж в София, приеман от господин Аксман и от главния ръководител на Бранник господин доктор Клетков. Младежта е най-свидната надежда и най-верната опора на държавата. Българската младеж е нашата гаранция за светли и славни дни. Лесно веем знамената на чужди страни и на чужди фюрери в България.
Ами, вижте какво, ако веенето на знамена, дигането на ръце, парадите са всичко, което може да се каже за фашизма, с мед да го храним. Тоест и ако парадите са всичко, което може да кажем за тоталитаризма, също така с мед да го храним. Работа е, че фашизма, това е кървав терор. Това е лишаване на хората от въздух за дишане. Това е претъпкани затвори с политически затворници. Това са избити по мегдани и по планини антифашисти. Фашизмът е нещо много по-страшно, това, което се показва. Това е парадната страна. Годината е 43-та. Ние имаме от архивните кинопрегледи много кадри. Ще ги показваме, защото историята не бива да се забравя. Във всеки един от тях присъства Бекерле с неговата активност. Той е обикаляш страната, приветстваш, посрещаш, приеман. Така много сериозно напомнят тези кадри за някои отношения от днешния и вчерашния ден. Да, разбира се. Как посрещаме посланниците от зад океана или от по-миналия от изтока. В един от първите филми, мисля, че е правен 51-ва година, Тревога, по курсова работа, да, тогава на Анжел Вагенщайн. Да. Също има много документалистика и кадри. Ами целият финал на филма е чиста документация по срещането на партизаните и на Червената армия. Съжалявам, че го нямате да го покажете. Това е автентично. Това не може да се подправи. В България старите филми, всичко е заключено и е под авторското право собственост на държавните медии, които не го използват, не го показват, но не го и дават. Така че нямаме достъп. Да, за съжаление, искам да ви кажа, че това са документални кадри, върху които никой няма авторско право вече. Никой няма авторско право, освен българския народ, който има право да види и да знае. И тогава ще види и ще знае какво е 9 септември. А същата тема продължава, макар че насочена към евреите във филма «Звезди». На времето България получи 12 най-престижни международни награди за този филм. Ами, да. И той е в архивите. Той е в архивите и аз много съжалявам, че не го пускат. Особено сега, когато беше големият спор по въпроса за паметника или за еврейската гора край Йерусалим. Аз съм един от автентичните свидетели на депортацията на беломорските евреи. Аз лично ги посрещнах на гара Крупник. Както вече ви казах, след това бях един от тия, които се опитаха да организират подпомагането им в лагера, това е временен междинен лагер, преди да бъдат предадени окончателно на германците за изтребление в Треблинка. Филмът «Звезди» е една малка страничка от това. Филмът е много автентичен. Това е моето преживяване. Аз съм онова момче, което внася лекарства в еврейския лагер. Аз съм това момче. Даже и парадоксът е автентичен. Един германски подофицер, който ни даде лекарства, който даде една пушка за партизаните и една офицерска мушама. Те съществуват още в Благоевград, в музея. За да не си помислят някои от по-младите ни зрители, че това е измислено, защото то беше отречено, че България участва в депортацията. Чуха се думи, че е било така фашизоидни реплики дори в парламента, след това принудили министър-председател и президент да се извиняват. Нека видим няколко минутки от филма на Нюма Белогорски, доказващи съществуването на тези факти. Кино и фотодокументи. Точни, неумолими. Това са хванати мигове от мартенските дни на 1943 година. Вглеждаме се в детайлите. Ето тази жена, вероятно майката, тя иска да нахрани детенцето си, а то своята кукличка. Да назовем детето нашето момиче с кукличката. Палачите са внушавали на жертвите си, че само временно ги изселват във вътрешността на страната, като след края на войната ще ли да бъдат върнати по родните си места. Това е лъжата, а истината.
Тя е в плана на Министерския съвет за евакуирането на 20 000 евреи. Белев, като комисар за еврейските въпроси и пълномощник на министър на вътрешните работи, и СС Хауптштурмфюрера Даникер, като пълномощник на главната служба за сигурност на Райха, вече са сключили на 20 февраря 1943 година писмено споразумение за депортация. Истината е в постановлението на Министерския съвет от 2 март 1943 година. Пътуват хора. За по няколко дни ще спред в Горна Джумая и Дупница, наблъскани по тютюневите складове на градовете. А след това до Дунавското пристанище в Лом. Депортирането наблюдавано зорко от комисара за еврейските въпроси Белев. Той е навсякъде. И така нататък до вкарването в камерите на 11 800 души. 11 343. Искам да ви обърна внимание на това, което много бих искал да бъде видено от депутати от Народното събрание, които се хвърлиха в безсмислена битка да бранят това, което даже не познават. Не защото са фашисти, а просто защото трябва да се съпротивляват срещу една истина. Тук, в този материал, който показахте на нашият Нюма Белогорски, покойният, да сте видели една германска униформа, един германец. Аз съм личен свидетел. Аз мога под клетва да съобща в съда, че до Горна Джумая нито един германец не придружаваше евреите. Само българска полиция. В Горна Джумая те бяха охранявани само от българска полиция, която накрая се смени с германска, която те бяха предадени на германците. Това е един много важен момент. Хубаво е да се вгледат тези, които безсмислено защитаваха една лъжа. История са тези кадри. Да се надяваме, че няма да се повторят изобщо в човешката история. Да, и въпреки това, защо си мислиш, че днешните управляващи в България не казват една осъдителна дума за този период от българската история, от външната политика през този период на България, донесла и довела е до национална катастрофа и последвалите събития? Аз мисля, че това е една тяхна генерална, стратегическа грешка. Това, че те не се дистанцираха от престъпленията на фашизма. А те обратно. Те се опитаха да ги отрекат, с което те фактически се солидаризират с фашизма. Защо го правят това сега, в края на 20 век? Аз питам, кога, къде, кой от управляващите, кой от съюзно-демократичните сили осъди Холокоста, фашизма? Айде, в България нямало фашизъм. Имало ли е убийства? Имало ли е този комисар Белев? Имало ли е тая депортация? Опита ли се някой да осъди? Те само се опитват да оправдаят. И през цялото време да оправдаят, с което стават, за съжаление, солидарни с едно гигантско престъпление. Казах Холокоста. Имам пред мен едно писмо, подписано от Стивън Спилбърг. То е благодарствено писмо за споделените спомени, цитирам, за това, което сте преживяли в годините на Холокоста и разказа, който дава възможност на поколенията да усетят своята лична връзка с историята. Този запис и вашето интервю ще бъде съхранено като важна част от най-ценните документи в пълната библиотека за спомени за това какво някога е ставало в далечното бъдеще, да могат хората да видят лица, да чуят гласове, да се запознаят със съдби, за да слушат, да се учат и винаги да помнят. За дълбоко уважение, благодаря за вашият неоценим принос и вашето мъжество, за вашата душевна щедрост, Стивън Спилбърг. Това е интервю за тези събития.
Ами има в... въобще в тези интервюта, това не е само едно интервю, това са правени интервюта с много преживели българския холокост и европейският холокост. Това е добре, че Спилбърг го прави. Че Спилбърг, така, неговата съвест се възбуди, особено след списъка на Шиндлер. И във връзка с правенето на филма Списъка на Шиндлер. Сега това е една мощна фондация, която се нарича Шоа. Шоа на иврит е холокост. Тъжното е, че Спилбърг оттатък, отвъд океана, един американец, едно американско момче, събира всичко това, за да се запази. А в България не желаят да го чуят, не желаят да го знаят, не се опитват да го запазят. Обратно, опитват се по някакъв начин да го турат под чергата. Обаче буклук, който се подмита под чергата, замирисва рано или късно. И още една снимка, свързана с твоята биография. Ето я, моля първа камера да я покаже. На тази снимка на ревера ти има отличие. Какво е това отличие? Ами, това е един много висок френски орден. Това е орден, създаден от Дегол, ордена за заслуги към нацията. Този орден ми е даден за същите за деяния, за които съм осъден на смърт през 1944 година и за същите деяния, за които в Народното събрание неведнъж и в пресата ме нарекоха бандит, престъпник, кокошкар, мене и моите паднали другари, антифашисти. Ето, Спилбърг благодари за тия спомени. Франция ме прави човек, заслужил за нацията. За коя нация? Ами става дума за Европа, за битките срещу фашизма. Връчвам един орден, който е приравнен с ордена на почетния легион. В България те наричат бандит. Питам, кой е прав от тези? Аз се усмихвам, защото да наречеш бандит един човек, направил безкрайно филм и донесъл награди и престиж на страната, написал много неща. Значи Анжел Вагенщайн си е Джеки за интелигенцията и за младите и за историята. Като влезохме в студиото, един от нашите оператори каза преди малко: о, българското кино влезе в студио на телевизия 7 дни. Благодаря. Често българско. Аз си позволих малко повече, защото си очевидец на тези събития и защото в днешния ден едва ли някъде другаде ще стане дума, а мен ми се иска да кажа няколко имена и да прочета един стих, защото мисля, че Левчев, да, го беше казал в един свой стих, че се учи да пише стихове в страната на убитите поети. И от една книга, издадена от издателство Народна младеж, аз ще прочета имената на тези убити в само от периода януари 9 септември 1944 година. Убити поети антифашисти: Цветан Спасов, Христо Козлев, Иван Нивянин, Атанас Манчев, Васил Воденичарски, Марко Ангелов, Иван Стоянов, Стефан Йовчев, Благой Бонков, Кирил Маджаров, Александър Маджарски. И многоточие за следващите. Като прибавим към тях Гео Милев, Христо Ясинов, Сергей Румянцев, Тончо Стаевски и така нататък. Гео Милев. Гео Милев, и да прочета един чудесен стих. Аз съм завършил прогимназия в училище Цветан Спасов в Плевен от Цветан Спасов. В такава нощ ще ме загубиш, ще писне сова в мрачината, след писъка на вражески куршуми, на гроба ми цветя ще носят другарите, ще плаче майка ми и ще нарежда скръбно спомени. В градината ще цъфнат макове, животът ще блести с възторзи, щастливи ще се любят младите. Ела последен път на гроба ми и разкажи, че моите илюзии се сбъднаха така разкошни. Чудесно. Идеала. Много хубаво. Какво стана с идеала? На тези млади хора, загинали, написали блестящи стихове и отдали живота си за един идеал. Какво стана с идеала след 9 септември? Първо за убитите и за падналите. Ана Зегерс казва: мъртвите остават млади. Аз искам да прибавя: мъртвите останаха и чисти.
Те не се умесиха нито с власт, нито с пари, нито с резиденции, нито с Ексиноград, ползван от минали и сегашни властелини. Те останаха чисти. Аз искам първо да възбуда уважението на нацията към тези, които паднаха за България. Защото падналите в битките срещу фашизма са паднали за честта и достоинството на България. Първо за тия мъртви, искам да кажа. С уважение, с преклонение и с мълчание. Що се отнася до идеалите? Ами, вижте какво. Идеалите си остават някъде дълбоко в душата на хората. Те са като подпочвени реки. Те продължават да текат. Опитаха се да ги опорочат, да ги омърсат, да ги докоснат с нечисти ръце, да ги употребят за нечисти цели. Но самият идеал, сам по себе си, той остава. Кръстоносните походи омърсиха в много отношения християнството. Но самото християнство като идеал, неговата ценностна система остана. Един пиян поп не омърсява името на Христос. По същия начин искам да кажа, че идеала в този най-чист, най-духовен, най-дълбок смисъл на думата, той си остава, той ще остане. Той не може да бъде ликвидиран и изтръгнат от душата на народите. Лошото е, че с него си играят, че се опитват да го злоупотребят, се опитват да го употребят за нечисти цели. След 9-ти не веднъж това бе правено. Пък и преди 9-ти. А Народния съд и последвалите репресии? Първо, Народния съд не е репресия. Искам да ви кажа, Народния съд не е репресия. Народния съд, България бе задължена да проведе такъв Народен съд. Той се проведе под наблюдението на съюзниците. Съюзническата мисия беше в Народната банка. Целият горен етаж на Народната банка, там се вееха американски, английски знамена. Много дълго време. Това беше Народният съд. Аз само едно знам, че има вероятно в вълната, която заля Европа веднага след края на Втората световна война, има и отнесени, така да се каже, от вихъра невинни хора или не толкова виновни хора, или несправедливо тежки присъди, но като цяло това не бе репресия. Аз съжалявам много и искрено съжалявам за онези мои братя, така да кажа, които бяха репресирани невинно за другомислие след 9 септември. Те бяха репресирани точно както аз бях репресиран преди 9. Затова ги наричам братя. Аз съжалявам с вас, тук трябваше да имам един разговор с един мой събрат. Аз съм лежал в същия затвор преди 9, в който той е лежал след 9. Исках тук да се съберем, за да се разбере, че злото е едно и също. Това е политическото насилие. Значи на това място преди време разговарях с вице-президента Тодор Кавалджиев. Той 18 години е бил осъден, лежал в Плевенския затвор. Да. Запазил е много от идеалите на своето време. Бори се, доколкото му позволяват възможностите за възраждане на чистотата на идеята за демокрация. Преди няколко дни се видяхме с него и ми даде едно писмо. Аз ще го прочета. То е до него и ще кажа какво се уговорихме да направим. Писмото е от Русе, от Цветанка Атанасова Николаева. Здравейте, господин Кавалджиев. Извинете ме за смелата постъпка да се обърна към вас. Самата аз съм изненадана от себе си, че се реших на това, но казвам си, ще разберете, че един гладен и притеснен силно от днешния живот човек, преди да се предаде и сложи край на живота си, опитва всичко възможно, за да закрепи себе си поне за известно време. Пиша ви от моя роден град Русе, където вече опитвах какво ли не да се занимавам, да припечелвам пари, за да мога да живея, но не се получава. По принцип съм работохоличка и мога да работя, но съм на 49 години и не съм подходяща за работа по днешните критерии. А умение имам. Затова реших да изпратя тези гривнички, аз ще ги покажа, и да ви помоля да ми помогнете с вашите колеги, наши, в скоби сложено, народни избранници, да отделят по 2 лева и си закупят от моите гривнички, а аз от сърце им пожелавам да говори винаги от тях българското. И поздравление за позицията на народен човек, състрадателен и с честна позиция към вице-президента Тодор Кавалджиев.
Ето ги на тези гривнички, уважаеми зрители. Ето ги, те са действително оплетени от шнурче с трикольора. Оговорихме се с Тодор Кавалджиев, че в понеделник още, във вторник, когато в Народно събрание има народни избранници, ще сложим една кутия с тези гривнички, с пожелание за успешна политическа сесия, за по-малко противопоставяне и повече мъдрост в работата на Народното събрание, да си закупят по 2 лева. А ако не си закупят... Мога ли аз да си купя? Да, веднага. Ето, заповядай. Да си закупят по една гривничка, която като мартиничка да им напомня за какво са в Народното събрание, а парите ни ще ги изпратим на Цветанка Атанасова. Нека проверим колко от тях. Опита на червения кръст с една касичка беше смесен, нищо не се получи, но мисля, че ще откликнат на нашата акция. И в едно от следващите предавания ще покажем този материал и ще кажем колко пари сме събрали от този жест. Ако аз съм първия, да знаете, че аз имам много добро сефте. Първия си, дано е така. Дължиш 2 лева. Да, ще получиш веднага. Значи, хрестоматията ни по героика, аз благодаря на Христо Цачев, който през седмицата ми донесе едно уникално издание, аз го нямам и затова му се зарадвах, издание на издателството на Българска академия на науките. Това е издание на стихотворението «Вяра» на Никола Йонков Вапцаров, издадено на 35 езика, на толкова е било преведено, събрано. За съжаление, предговора към това издание, вижте го, уважаеми зрители, сувенирно, то е свързано и с това, че той е носител на единствената голяма европейска награда за поезия. В предговора на това издание не е подписан. Той завършва с следните думи. Прострелян в тунела на гарнизонното стрелбище, Никола Вапцаров остави на България и света един светъл символ, една светла вяра и своите светли песни. Останалото е познато. И бурята, и куршумът, и животът след него. Останалото е познато. Да. Само, че той е издаден 1984 година и никой не си е мислил, че ще се заговори за реституиране на терена около мемориала гарнизонно стрелбище. Ето това издание, което е събрало снимките на 59 души са разстреляни там. И то войници разстреляни за дейност в казармата от своите приятели от ротата, в която са служили. Ужас са изявяли момчетата. Генерал Заимов е разстрелян там. Много са имената. Аз си отбелязах и исках да прочета, защото се развълнувах, припомняйки си тази част от историята. Кога тази част от историята ще заеме истинското място в историята на България? Тя се прескача в момента, прескача се в учебниците, прескача се в училищата, прескача се в медиите. Няма я в изкуството. Първо искам да кажа, че този, който дръзна сега да разруши мемориала, гарнизонното летище, къде са разстреляни буквално светци, герои, национални герои, той се самоубива политически. Аз така смятам. С разрушаването, премахването на този мемориал, спомена няма да се премахне. Обратно, според мен, те ще бъдат още по-възвисени в благодарната памет на нацията. Не дай Боже да го направят. Не ги съветвам да се самоубиват. Не ги съветвам. Това е голямо и свято място. От Вапцаров до Заимов и цялата гама хора. И мавзолея беше паметник, събориха го. Разбира се, той беше паметник. Той беше паметник на един човек и на един режим. Аз не одобрявам въобще събарянето на каквото и да било, което е свързано с историята на нацията, но аз поставям, много е трудно така да се поставят, но гарнизонното летище, стрелбище стои безкрайно по-високо от един мавзолей.
Нали, аз лично никога не съм влизал в мавзолея, защото бях против мавзолеите въобще. Никога не съм стъпвал към нас. Не съм виждал, не мога да гледам покойници. Стрелбището е велик символ на един подвиг. Там не бива това да се докосва с мръсни ръце. То трябва да остане. Искам да видя дали в Перла 6 мястото, почетното място, къде са разстреляни комунарите, някой може да дръзне да го пипне, макар че го пазят режими, които нищо общо с комунарите нямат. Те го пазят, защото това е велика страница от историята на Франция и на Френската революция. Пак ще те върна към темата за идеала. Къде се загуби идеала през годините? Къде стана грешката, че няколко поколения трябваше да преживеят този катарзис и усещането, че живота им е минал на празно? Имаме много писма в телевизия 7 дни на тази тема. Вижте какво, аз трудно мога да съда за всеки един. Не мога да кажа, че моят живот е минал на празно. Не мога да кажа, че тези, които са били разстреляни в гарнизонното стрелбище, животът им е отишъл на празно. Това са семена, посадени в народната душа, в народната памет, в историята на България. Нищо не отива никъде на празно. Нищо в тая природа не се губи. Аз пак казвам, има разочарования от злоупотребата с идеал. Самият идеал. Силната централизиране на тоталитарна власт. Разбира се, това беше злоупотреба с идеала. Тези, които мряха по Балканите, мряха не за това. Искам да ви кажа, че навсякъде ще срещнете думата свобода и хляб. Нали? Едното даде социализма, даде хляб, но не даде свобода. От построеното през годините управляващите след 89-та година натрупаха богатство. И това е друга трагедия на нацията и друга тема. Тя не е свързана толкова с 9 септември. Какво бе построено така нареченото тогава, през тия 45 години, които стигат. Нямам чувство, че стигат, защото жадно разпродават всичко. Им се иска още да имаше 45 години, колко много щяха да спечелят, да имат още какво да продадат, защото през тия години сега не е поставена тухла върху тухла. Сега ние живееме от разпродажба. А после, когато всичко разпродадем, на къде нататък? И пак наблюдаваме централизирана авторитарна власт. И аз не бих казал, че е толкова централизирана и толкова авторитарна, но за съжаление тя проявява питайте много кметовете, силни... Питайте кметовете и някои общини на какво дивиджа са. Да, знам, те са в катастрофално положение, но бих искал тенденциите да не бъдат вече така, да не бъде поставен знак на равенство с свършен факт. Тази власт сега не е тоталитарна, но проявява, уви, такива авторитарна, такива тенденции. Тия тенденции са опасни. В тази власт вътре се крият, има парафашистски формации, какъвто е Съюза на българските национални легиони. Те не са сега фашисти, но те проявяват фашистски тенденции. Да, искам да кажа, че тенденцията е също опасна, защото тя води винаги към една гара, наречена диктатура, тоталитаризъм или фашизъм. Знаеш ли, през седмицата аз така усетих едно изказване и едно интервю в вестник Новинар. Пак ще помоля първа камера да го покаже. Професор, академична титла, казвам го с ирония, ще кажа, уважаеми зрители, защо. Ото Кронштайнер, българист. Българист, награден с най-високото българско отличие от президента на Република България, с ордена Стара планина с лента. Та този професор от Австрия официално казва: кирилицата е комунизъм, пишете на латиница. И не само казва, но го и доказва със твърдението си, че на него кирилицата му напомняла за съветската окупационна армия в Европа. И затова, ако искаме да ставаме граждани на света, трябва да пишем на латиница. Китайците, и гърците, и редица други страни и народи, които пазят културите си. Не знам дали немският, на който говорят в Австрия,
не му напомня за Хитлер. За Хитлер. Нима това не е някакво проявление на Хайдер, от който Европа се страхува. И твърдението и доказателството, че българист може да го твърди, той изследва български език и славистиката и говори за промяна и казва, че това рано или късно ще стане. Страшно ми прозвуча, цинично ми прозвуча, нагло ми прозвуча, срамно ми прозвуча, защото е носител на орден Стара планина. Но мен не знам, почти не ми се вярва, дано това да се окаже някакво недоразумение или за съжаление, не ми се вярва, истина. Появиха се и коментари на доценти, на професори от университета. Срам за всички ни. Уважаван, канен, слушан в България. Сигурно ще има и други такива случаи. Трябва да бъдат поставени на мястото си. През седмицата беше отбелязан един ден в 15 европейски града на еврейската култура. Смисъла му? Ами, вие знаете така, така да се каже, заглавието на този ден. Да се запознаем, ние сме евреи. Еми, това е едно противопоставяне пак на някои националистически, парафашистски тенденции в някои страни. Да се кажа, пост-холокоста изисква и стъпки да се види кои са тези, които трябваше да бъдат унищожени из корен. Какви са те, каква е тяхната култура, какви са техните приноси към европейската и световната цивилизация. Това е хубаво, трябва да има и други подобни дни, да кажем, да се запознаем, ние сме българи, също така. Повече самочувствие имат евреите от славяните. Сега, ако някой издигне апел да се направят в Европа дни на славянската култура, ще бъде упрекнат, ще бъде обвинен. Не съм сигурен, трябва някой да поеме тази инициатива. Поемете 7 дни. Аз съм сигурен, че ще намерите... 24 май. Добре, няма за 24 май. Няма да ви помогне Кронштайнер, но ще се намерят хора, които ще ви помогнат. Защото духа на Европа е славянската култура, така поне беше, ако тялото е техниката, духа. Да, да, така. Славянската култура. Ами хубаво. Значи България има своя цивилизационен избор. Ценностна система европейска. Понеже сме 9 септември и пак говорим за идеали и за ценности. Кои са според тебе ценностите, за които трябва да се убива и те да се налагат със сила? Има ли такива ценности? Не, няма такива ценности. Няма такива ценности. Но все пак искам веднага да кажа, че през време на Втората световна война светли момчета, англичани, американци, французи, руснаци, партизани, югославски, парижки партизани, франкириори, те също така убиваха. Това беше кръвопролитна, страшна Втора световна война, която на много места, да речем България, се превърна в гражданска война почти. Така че може да се случи и да убиваш. Може да се случи. Но аз смятам, че големите светли идеали се утвърждават, доброто се утвърждава с добро. Доброто не може да бъде утвърдено с насилие. Преди година и половина в това студио разговаряхме по повод книгата Петокнижие Исаково. Тя беше наградена тогава с годишната награда на издателство Христо Ботев за нещата от живота на Исак Якоб Блуменфелд през две световни войни, три концлагера и 5 родини, както беше живял. Тогава току-що приключваше войната в съседна Югославия. И казахме в това студио, ти го каза, че някой ще се опита да се завие с одялото на победата. Успяха ли да се завият с одялото на победата? Одялото на победата винаги е твърде късо. Ако искаш да си, това го казва Блуменфелд, да си завиеш гърдите, оголваш краката.
Ако искаш да си забиеш краката, оголваш гърдите. Никой не се зависи от делото на победата, обратно... Ама заради това ни поканиха, заради българската позиция, ни поканиха за участие в преговорите, за присъединяване към Европа. Ама много хубаво е да получаваш покани, но хубаво е да пазиш честта на нацията. По същия начин ние бяхме поканени 41-а година, 1 март, немските войски влязоха в България, пък ние ги поканихме тях, а те ни пък поканиха в Южна Добруджа, те ни поканиха в Македония и в Беломорска Тракия. Имаме за... преглед филмов Скопие от днес и завинаги българско. А, така. Нищо в историята не е завинаги, много неща са от днес. Ето тогава имаше много хубави покани, които обаче се оказаха мимолетни и не добавиха чест и слава към името на България. Така че поканиха. Цената е много важно нещо. Изтръпнахме през седмицата, когато комисарът по европейската интеграция, господин Ферхойген, каза, че лошо, че няма референдум, за да гласуват немците дали да се разширява Европейския съюз. Преди това в Австрия има такива гласове срещу унгарците заради по-ниските заплати, че не искат да ги приемат. Смяташ ли, че може да се случи някой да дойде като в онзи вид и всичките надежди и идеал, когато сме се вторачили в една точка приемане в Европейския съюз, да каже, ах, пардон, и да ни унищожи? Може ли изобщо да бъде цел и идеал на една страна да я приемат някъде? Въобще да бъдеш прият в едно семейство е хубаво, но искам да напомня, че аз съм един от тия 12 души, които закусваха тая прословута закуска с Франсуа Митеран при затворени врата в Френското посолство през януари 1989 година, 10 месеца преди голямата промяна. Тогава Франсуа Митеран обещаваше, декларираше готовността на Европа да подпомогне такива актове в България, че да стигнем много бързо до момента, в който ще имаме свободен обмен на хора, на идеи, на стоки, свободно пътуване, премахване на визите и така нататък. Искам сега Франсуа Митеран да може да стане от гроба и да каже, извинете, момчета, не само вие си измамихте нацията и си измамихте себе си, но и аз малко ви поизмамих, защото се оказа, че не е така просто. Сега искат референдуми, падна Берлинската стена, издигна се Шенгенската стена. Тя е по-лоша от Берлинската за нас, поне за нас, за българите и за хората от Източна Европа. Берлинската стена беше по-лесно преодолима, отколкото сегашната Шенгенска бариера. Вкараха ни в черни списъци. В момента аз съчувствам дълбоко на словашките цигани. Вие знаете, че Словакия в страни възстановиха визовия си режим с Словакия заради циганите. Словашките, които от нема и къде нахлуват по Европа да си търсят хляба. Питам се, какво ли е сега положението на словашките цигани, когато всеки словак ще почне да плюе по тях и да каже, заради вас ни затвориха в къщи, заключиха вратите към Европа. Горките цигани, наистина. Хубаво е да бъдем в едно семейство. Много бих желал час по-скоро да бъдем в това семейство. Само отново повтарям, цената. Много важна е цената. Какво ще платим за това? Ако трябва да платим с националната си чест, е по-добре да си останем тук. Цената? Кой плаща обикновено цената? Народа. Само народа. Уви. Разкажи онзи случай с плащането. Кой беше? С писмото. Дето го предавали на папата. Има го в книгата, която споменах. Айде да го оставим. Добре. Той е дълъг лиц. Плащането на цената участваме всички, само че не всички получават еднакво. Да. Изчезна икономиката на България, изчезнаха изградените производствени мощности, разпродадоха се на парче, разпродадоха се на стотинки. Предстои това труда на една жена, която плете гривнички. Гривнички, за да може да яде. Да. В следващия период сигурно ще има постприватизация, ще има доказателства за това къде са изтекли и как са раздадени
строени с години и скъпо струващи машини и съоръжения на братовчеди или на роднини от работническо-менеджерските дружества. Във всеки случай на това и за това хората ще поискат оценка, така както искат в писмата си от нас помощ. В момента не могат да получат медицинска помощ с реформата. Уважаеми зрители, ще посветим отделни предавания на този тревожен проблем, на срутилата се според вас здравна реформа в България и лекари, практикуващи дългогодишни, които са спасявали човешки животи, идват в телевизията. Донеско ни документи с материал, който показва каква реформа са ни съветвали да направим американците, разработена, и те са ни съветвали: имате само 28 000 лекари, дигнете им заплатите, за да ги запазите, и постепенно запазете социалното здравеопазване, постепенно богатите да започнат да използват платено здравеопазване и не го пипайте. За цената на поликлиниките, за да се вземат за офиси, да се разпродадат, на цената на техниката, трупана с годините в поликлиниките, а това нещо се руши с лека ръка. Да, за да ви кажа, с нощи бях в Кубинското посолство. Има годишни на 40 години от основаването на дипломатически отношения между България и Куба. Една хубава основа, която не е разрушена, и в момента там замина или ще замине министъра на народното здраве. Дано се научи той в Куба, бедна, изолирана страна, страна, която изпитва нечувани трудности, за да оцелее, да просъществува, един малък остров на носа на Съединените щати, да види там какво се прави за народното здравеопазване. Дано нещо научи. Аз съм ходил три пъти в Куба и съм възхитен от това, което кубинските лекари правят с децата, жените, хората на Куба. Аз се усмихвам, защото и аз съм бил в Куба преди години, тогава, когато беше там младежкия световен фестивал, бях в групата на младите научни работници, имах доклади в две от сесиите, тогава писах едни репортажи, скоро ги преглеждах, в тях споменавам за пет култа на кубинците, към свободата, към децата, към жените и любовта, към леда и веселието, но още една особеност имат. Те действително живеят без да различават мултиетнически общности. Те живеят свободно, с черна кожа момче държи момиче, бяло и русо за ръката, и това на никого не прави впечатление. Кога в България ще се научим да живеем мултиетнически, като българите продължават да са разделени на тези и онези българи? Така, да, но иначе, що се отнася до етническото съжителство, аз мисля, че в българската традиция, една от ценностите на българската традиция, това е етническата търпимост на българите. Това е така. Това се доказа, неодавна се говори не малко по въпроса за евреите. Това е сложен въпрос, сега не ми се дискутира, друг път, ако ви интересува, ще си говорим. Аз не знам да има нещо, един погром срещу турско население. Има настроения срещу ромите, те са поставени в една безизходица, самите те, искам да подчертая, са и жертва, и самите те правят много, за да станат жертва. Ние започваме от началото на октомври ново предаване за ромите, едночасово, и за децата, и за начина на живот, и за тези успелите, и за тези с образование. Ева Лави, това е много важно. Много важно. Ромите са наши граждани. Щастлив път ще се казва предаването. Сега не мога да го кажа как е на цигански. И аз ви желая щастлив път, наистина, защото отдавна аз съм приятел на ромите, дълбоко им съчувствам винаги. Добре, а тази толерантност, която липсва у нас, българите, към мнението на другия... А, това е друго. Значи не към етническата, а към мнението на другия. Е, тук сме интолерантни. Аз мисля, че това е едно дълбоко
балканско заболяване, дълбоко балканско, да не можеш да понесеш мнението на другия. Аз се ядосвам, когато жена ми има друго мнение. Просто много се ядосвам. Това ни пречи да изберем приоритети в развитието си, да застанем като един народ за тях. Първо, разбира се, моя приоритет е, че аз не се развеждам с жена си вече 50 и толкова години. Обаче се дразна, когато тя има друго мнение. Да много преодолеем в политически план. Необходимо е на България, необходимо е да си го кажем и точно на 9 септември, защото много гледайки какво става, непрекъснато има връщане към историята, непрекъснато има напомняне, непрекъснато има противопоставяне и обвинение, сякаш това на някого е нужно. Нужна е почет към историята, нужна е оценка на историята. Злобата на ненавистта, която се всява, а тя се всява с определени действия, с определени упреци, с обвинения към определени хора. Ако се потърсят корените, ще се намерят в, може би, наближаващите избори. Ами вижте, историята на една нация е нещо много важно. Нацията не може да се отрече от историята си, както човек не може да се отрече от биографията си. Всяко нещо има някакви начала, някакви основи. Човек не може да почне да гради от шести етаж. Трябва първо да направиш основите на сградата. 9 септември. Говорим за този 9 септември. Спорим. Преврат ли беше? Не беше ли преврат? Какво беше? Чуждите войски и така. Бе Боже, Господи. Друго ще ви кажа. После задайте ми го въпроси, ще ви отговоря дали беше превратно. Мисълта ми е следната. Че при всички случаи това е далече в историята. Това е преди повече от половин век в историята. Днеска се напомпват противостоянията във връзка с тези исторически оценки в един момент, в който в България има 1 милион безработни. Когато в България повече от половината от нацията се намира на границата на физическото оцеляване, биологическото си оцеляване. Когато вече започва да расте процента неграмотни, когато се увеличава детската смъртност, когато се намали средната продължителност на живота. България има хиляди проблеми днешни. Знаете ли как днешните проблеми се решават? Като хвърлиш така хъса на хората някъде в оценка на минали събития. Случайно ли така възбудено се говори за тая гора край Израел? Какво се възбуждате, би господа? Нито сте спасявали вие, евреите, нито имате отношение към този проблем. Защото искате да възбудите нацията да не си гледа сегашния хала, да мисли за тогавашни неща. В този смисъл 9 септември е много важна дата. Но аз мисля, че много по-важно е днес, като дадеш парче хляб на гладния. Така е. А вие попитахте дали е преврат. Превратите се правят в нощни доби, с тих шепот. С утринта след преврата прощадите са пусти и сърцата са изпълнени с страх какво ще се случи. Хората са заключени в домовете си. Аз спомня преврата 19 май 34 година. Бях дете. Мъртва София. Който помни 9 септември, нека той каже, площадите мъртви ли бяха тогава? Дали България помни нещо такова, каквото беше на 9 септември? Тия ликуващи площади, тия хора не излезли на улицата, тая ликуваща България, изпълнена с надежда за един нов ден, това не може да бъде наричано преврат. По никакъв начин. Това е резултат, край на дългогодишни битки. И разбира се, резултат на Втората световна война. Имаш право. Пожелай на тези, които заслужават каша и хляб, на тези, които и днес имат надежди за бъдещето на България, на 9 септември нещо. Ти един човек с неотменена смъртна присъда, както започнахме в началото. Аз съм посветил живота си на това служене на хората за социална справедливост. От все сърце желая да възтържествува в България социална справедливост. Хляб, свобода, работа, книжки за всички в България. Това желая.